Здравейте! За всички тези от вас, които желаете да се пречиствате, които желаете да хармонизирате ума и емоциите, да се чувствате бодри, да се чувствате леки, свежи, да подобрявате настроението си, да подобрявате отношението си към себе си, към близките ви, към света. За всички тези от вас, които желаете да водите, да имате, да разгръщате по-качествен живот, да се радвате на творческия си потенциал и реализация, да намерите повече спокойствие, повече баланс и повече вдъхновение в това, което правите, както и да откривате новите полета на възможности и реализация за вас, за близките ви, за семействата ви, дори за родителите ви, за партньора ви, за децата ви, които искате да развивате интуицията си, да бъдете адекватни на динамичната и променящата се постоянно среда и обкръжение, в които пребиваваме. Споделям с вас един много ценен пакет от 7 медитации за лечение и самолечение. Практиките в пакета са авторски на Мастер Чоа Коксуи, който е основател на съвременното пранично енергийно лечение. 2 практики, 2 лечебни практики, свързани с лечение на аурата, на чакрите ви и съответно, които ще ви помогнат да се освобождавате от негативизъм, от стрес и съответно от тъга, да освобождавате и да имате по-различен, по-лек поглед над така предизвикателни събития в живота ви. 5 водени медитации, авторски медитации на Ясен Николов, който е основателят на Прана България, преподавател, старши преподавател към Института за вътрешни науки, инструктор по прана енергийно лечение, всички нива, висшите нива, път в архатството, архатик йога. Аз съм негова ученичка, работим над 10 години заедно и мога да ви съдействам освен с тези практики, с консултации, с насоки как да прилагате практиките, така че ще се радвам, каня ви, свържете се с мен, ще намерите контактите ми след видеото. Преподавател съм прана енергийно лечение първо ниво и съм на ваше разположение за насоки, съвети и помощ. Медитациите с Ясен Николов ще ви помогнат да активирате сърцето си. Това е медитация Роза, една от най-популярните и така най-желаните медитации от всички. Медитация свързана с активацията на душата и разобославяне от различни психоемоционални модели. Ще намерите в пакета и медитация, с която ще се пречиствате, ще зареждате енергиите на красота и любов и едноминутната кратка медитация, която така препоръчвам много сърдечно. Това е практика, в която за 1 минута буквално можете да рестартирате и да обновите цялостно отношението си и мирогледа си към всяка една ситуация. Всички практики са подходящи за всеки ден. Можете да ги правите 3 дни подред, можете да правите 7 дни поред, според това, което са вашите нужди. И разбира се, каня ви, свържете се с мен, можем да направим график и да чрез лична диагностика, енергийна диагностика, спрямо ваша тема, спрямо ваша цел, спрямо ваш проблем или намерение, бихме могли да направим програма за медитации. Пакетът е изключително подходящ за тези от вас, които споделяте, че желаете да медитирате, но нямате физическата възможност и условия да се включите в групови практики. Лечебните медитации са подходящи за всяко време, на всяко място можете да практикувате при всякакви обстоятелства, така че ще се радвам, свържете се с мен, на ваше разположение съм и за допълнителни въпроси. Отново казвам се Виржиния Тинчева, преподавател съм прана енергийно лечение в системата на Мастер Чоа Коксуи и в екипите на Ясен Николов. До скоро!